как казвам, това е основното, което едно от основните дейности, които се занимава цяла година. Другото, което е, че знанията, които получих през последните, може би, два месеца, са наистина много, наистина много полезни. Реших да ги споделя с вас, защото нормалният човек, лично аз преди да започна целият този инвестигейшн за това какво е спам, как да преметна, да ми е спам кутията, ти какво си мислиш, идват някакви смайница, спамовица, фримбокс, ама какво се случва, няма си никаква идея от себе. Също така, защото знанията, които ни трябва, са full stack, точно това, с което ние се занимаваме, въпреки че не е специално Java, мисля, че ни е доста полезно. Стъпките, през които минава един мейл, са доста. Ние, когато пращаме, просто натискаме някакъв бутон send и оттам нататък изобщо не интересува какво се случва с него. Пък и това е целта. Тъпите да даде възможно най-малко заед с детайли. Но когато трябва да изпращаме големи маркетинг, мейли, нюслетери и така нататък, имаме нужда от тулове, с които да ни помогне да се справим с всичко това, защото приема, когато имаме получатели от сорта на 1000 човека и така нататък, няма как всичките да ги добавиш един по един и да ги пратиш един мейл. Стъпките, с които се минава, е събирането на таргет лист. Те, които ще са реципиенти и ще получат съответния мейл. Оттам нататък вече е създаването на съдържанието на мейла. От съдържанието вече имам предвид Word-овски документ, в който има изображения, текст, може каквото си искате да сложите. Може атачменти и така нататък, но това не е предпочитано, ще говоря малко по-късно. След това вече, тъй като ние не ползваме външна услуга за момента, но за бъдеще ще ползваме за новата система, всичко се случва чрез система, която сме направили ние. Тоест, ние си имаме SMTP сервер, бекенда си създава самото съобщение, всичките му хедъри и т.н. глупости, които не трябва ние да ги правим в принцип, но така се случва. И заради това имаме известни проблеми, защото не бяха имплементирани нещата качествено. От тази нататък вече, когато се направи съдържанието на мейла от бекенда, представете си как казваш, примерно, хедър ми е това, съдържанието на мейла ми е или какъв си получателя ми е той и така нататък, всичко това се прави в примерно един от Java, примерно. В мен е .NET. После просто пак пишеш send, object send по SMTP, и това се процесва от един мейл сервер, който от своя страна също добавя някакви хедъри, примерно message ID. И от там нататък вече трябва да намери таргет мейл сервера на съответния домен, към който ще изпрати мейла. Това се осъществява чрез MHX записи за домена, който ще получи мейла. И чрез тях показваме всъщност коя услуга използваме за мейли. Т.е. примерно ако използваме Office 365 или Gmail, както ползваме ние Dreamix, ще знаем, че те отговарят за разпределението на мейла от нататък и процесването му. Там нататък вече мейла се получава, примерно от Gmail или от Office 365, както да е предектор. От там нататък този мейл сервер трябва да определи за коя пощенска кутия, за кой потребител трябва да се изпрати съобщението, в коя кутия да се изпрати. От там нататък се процесва от нещо, което се нарича Spam Assassin, за което ще говоря по-подробно малко, който за съответния потребител си има knowledge, спрямо който определя това, което е получил сега, потребителя интересува ли го, трябва ли да го изпрати в инбокса или трябва да го махне като спам, или пък съвсем да го отхвърли и да не се получи в пощенска кутия, в зависимост от настройките на потребителя. И оттам нататък вече това съобщение се намира някъде, база данни, хард диск. И това, за да го прочетем и ние, трябва да го изтеглим от този меседж, заедно с всичките му атачменти и изображения. И за да можем да го видим при нас, примерно, може да ползваме както web страница, както е в Gmail. Така може да ползваме примерно Outlook, който осъществява абсолютно, че също изтеглям меседж от получения mail server, от съответния инбокс. Протоколите, които се ползват, са SMTP, IMAP и POP3. Тук на картинката може малко по-подробно да видите как ние
Това е момента, в който ние пишем съобщението в Gmail. След това това се изпраща до SMTP сервера на Google, чрез SMTP протокол. От тук нататък, чрез SMTP сервера на Google, по SMTP протокол, намира домейна, към който се праща месенджер в интернет, намира MQX записите и изпраща до съответния сервер. Там нататък нещата се съдържат в съответния инбокс и чрез POP или IMAP протокола, те се извличат до определен интерфейс, който е или web, или е някакъв десктоп приложение. Пример. Първата стъпка по-подробно за нея, с билдването на target лиза, recipient role, трябва да подсигурим, че те са up-to-date. Трябва да сме свърли всички, които са силно subscribe-нали, всички, които са blacklist-нати, всички, които, например, сме забелязали в миналото, че сме имали проблем с доставката. Т.е. този мейл вече не съществува и ние не трябва да изпращаме повече съобщения там, защото най-малко няма смисъл. Тук нататък трябва, когато събираме мейли за изпращане, трябва да имаме optim practices. Това, примерно, като се регистрирате някъде в началото, са забелязали, има receive newsletters, настройки и там си тиквате дали искате или не искате. Оттам нататък трябва да всички имам subscribes, не вярвам да искате някой да получи два пъти имейл, тъй че дупликейт трябва да махнете. Нещо, което от личния ми опит съм забелязал, всъщност скоро ми го казаха и се замислих и мисля, че е вярно, е, че по-лесно се запомнят фамилиите. И примерно, когато кажеш Пацов, много по-лесно да се асоциира с мен. Докато ако кажеш Мартин, ти знаеш, че може 200-300 Мартинци. А това къде го пишеш? В самия имейл? Не, не, казвам, това в момента отделно отличен опит, че повечето хора по-лесно се асоциират с фамилия. Да, ти си написал бил на тази лист. Да, това е за мейл. Това е списъка с получателите на съответния маркетинг мейл. Примерно за текущия евент, който ще се организира. Ако ти пиша Dear, не Мартин, а ти пиша Dear Mr. Пацо. Това ли ще кажеш? Да, примерно. Но в момента ние го правим Dear Мартин. В момента е така, но в принцип, ако аз трябваше да направя, би го написал Dear Mr. Пацо. Защото повечето хора първо си харесват титлите. Примерно доктори, професори и така нататък. Мисля, че сме запознати всички от университета. Всички си обичат титлите. Също така и фамилиите. Първо, че са по-лесно за запомнене, второ, че малко или много някакси изразяваш уважение към човека, защото на непознат да кажеш Мартина ела тука, някакси идея да бъдеш господин Пацов. Има нещо. Ваус Бакс. А? Ваус Бекс е точно това, което казах. Неполучени мейли. Мейли, които не съществуват или пък поради една или друга причина не са били доставени. Причина за недоставяне може да бъде прекалено голям контент като размер на меседж. А на това какво значи, че може да бъде спам кампания? Не, тук ли съм го записал това? Ами има мейл адреси, които се използват примерно от интернет сервис доставчиците като спам кампания. Те съществуват. Истински мейл кутии са, но примерно те не знам точно как го правят и как ги разпространяват. Но ако изпратиш мейл там, си изгорява. В смисъл, след това много забавно ще е, докато се отървеш. Минаваш през едни махваници, че си блеклиснат и вече репутацията ти много слиза. Добре, на самия домен. И как ще попаднеш на такъв имейл? Това вече не казах, това не знам как го правят, не знам как ги разпространяват и как му попаднеш на такъв спам трап. И когато пращаш някакво предложение, нали там маркетинг, откъде ще ти дойде така? Има такива услуги, прямо ти си дал имейла, някаква агенция продава имейли. Ами те са продали този имейл, някакси те са успели да го вкарат в техния пакет и нали като продават пакет от 300 имейла на 2 долара, примерно. Ти ги купуваш. Достатък им ги е продава. Да, ти ги втият 300. Не интернет, да. Може да го храмваме за първи поред в имейли. Но ти бе продава, че не е за правил. Ти си направил хиляди регистрации до сега в интернет. Това, което е третата точка, всъщност много ни помага. Да знаем, че тези потребители, които имаме, наистина, искат да получат този имейл и са се абонирали за получаване на имейл. Така може да превентим първо да не получат хора, които не искат да получават имейл, и второ хора, които не съществуват с някакси там трябва.
Това последното, което иска да кажа е, че не трябва да пращаме до Undisclosed Recipients или по-известно като Blind Card Copy или Script Copy. Защото за част от доставчиците на мейл услуги го отразяват това като спам. Съответно спам, аз се намисля, че и той малко се разстрои. Добре, ама ако не ги пратиш така, пращаш на всички мейлите на всички. Да. А, по-отделно. Пращаш си едно към едно. И това е всъщност, да, което се случва в момента в нашата система. Всеки един мейл се изпраща по-отделно от изпращател до получател. И не се изпращат, примерно, до видими копия, до примерно 1000 получатели, но всеки едно по едно се изпраща отделно съобщение. Сега за морето на всички по-отделно изпращаш. Не, там вече е някакъв списък, примерно Dreamings Group. Не, в момента това е интересно, то е Dreamings Group. И там татка се знае, че към тази група са събскрайбнати еди какви си. А това са брои за едно, като е група. Ами да, всъщност. Изпраща се към едно и вече SMTP сървъра знае, че за тази група стоят тези хора. И там татка той отговоря за прави каквото прави. Това и да, и не. Когато е нещо просто, когато ти трябва, примерно, хора от текущия ебен, е много лесно да си ги изкарим, защото имаме списък с хора регистрирани за ебен. Обаче, ако ти трябва хора, които са в Америка, били са активни последни 3 години, имат сектор ICT, имат не знам си какво, имат 2 деца, няма как. И доста... Не доста често, ами почти всичко, което се прави е с manual target list, с някакъв SQL, го изкарвам аз. Няма ти каква информация имаш за mail адресите, допълнително, чрез която с някакъв select вадиш? Що ми правиш с select? Смисъл, имам хора, регистрирани за събития. И там тата примерно ми казват, хората, които са били на това събитие, имат този сектор. Всичко това е в база. Но тази база ти я провайдва някой друг вариант? Не, тя е моя. А ти как? А, ти от вашето положение се върши. Да. Имаме си база, аз я знам цялата структура и всички връзки. И знам кое как да извлека, кое къде да пипна и защо. Така, тук вече малко минаваме към съдържанието. Това Dear Friend, да, с модерегирам директно съм го взел от Spam Assassin. Има един списък, който после ще го има в линковете. Там са изредени всички критерии, не всички, може би повече критерии, които Spam Assassin проверява и ви слага отрицателни точки и ви казва, тук сте стъпили на криво. Това, което трябва да избягваме, много пунктуации, въпросителни, удивителни, caps lock, all caps трябва да се избягват, spam trigger words, като такива, които букви се заменят с цифри или с други символи. Празни места в думите, примерно free, с спейсове, с точки, каквото се сетите. Някакви заглавия, които директно като ги видиш и си казваш, това е някаква реклама, нещо, което рекламират, почивки, промоции, да си подобриш някакви умения, станете по-умни, по-бързо четене. Също така е важно да се добави датата за събчета или примерно да пише daily, да се знае, че към daily мисля така, дава някакви положителни точки от това съвсем вече. Другото, което е много важно е plain text. Аз наскоро научих това, най-вероятно почти никой от нас не знае какво е това. Всяко едно съобщение, което изпращаме, си има както HTML вариант, така и plain text вариант. HTML вариант може да си го представите като абсолютно всичко, което може да сложиш в един HTML. Plain text е абсолютно всичко, което може да напуташ в един notepad. Общо взето това е. Това всичко се стои зад multi-part name. В смисъл това е спецификация или пък... Да, спецификация мога да го нарека, която определя, че едно съобщение примерно може да съдържа в себе си изображения, картинки, че може да съдържа в себе си както HTML, така и plain text вариант, които се наричат всъщност alternative view, за тя ще говоря след малко. Какво друго съдържаш името? Не знам, не е толкова. Имаме content type header, който определя дали това, което имаме което за определената част от меседжа, дали е HTML или plain text.
Причините, поради които трябва да се добавя plain text, преди два месеца изобщо не се добавяше и това беше голям минус. В смисъл, влияше на ни много зле на репутацията. Причините да се използва това нещо е първото, че голяма част, известна част от мейл приложения не поддържат HTML. И това, което се случва, когато получиш едно съобщение, поддържащо само HTML, примерно на едно BlackBerry, ще ти изпълни един HTML код и ще кажеш какво. И както казва една красива момиче от Stector, ало код. Plain text също така може да бъде предпочитан. Има си настройки, може да кажеш, аз искам да получавам само plain text варианти на месечите, които получавам. Няма да просто да предпочитат предтексти на вариантите. Също така спам филтрите много обичат да има plain text алтернатива, защото повечето хора, които изпращат спам, ги мързи най-малко да си имплементират plain text. Също така има услуги, които от HTML, ако имаме готов вече, да ти изплюят plain text варианта и се получава нещо такова. Но като видиш нещо такова, ти общо взето не знаеш какво си получил. Първата реакция, например, на мен, на това нещо такова е, какво е това? Това е някакъв спам, директно заминава, защото нито знаеш тия линкове какво са, ако имаш някакви празни места. Това, което ми казах, но тук отгоре приемо пише, ако искате по-богат HTML вариант на мейла си, може да създадете късна страница, към която да провайдите линк и в plain text, примерно да го има, и хората да си посетят тази страница. Да, реално не спрашваш точно само plain text, не спрашваш HTML. В случая да, това е plain text вариант на един мейл. Да, ма видам, ще спрашвате един от двата. Не. Извинявам се, явно не съм обяснил добре. Мултипарт името позволява в един мейл да имаш и plain text и HTML. Може да имаш и само HTML, може да имаш и само plain text. Зависи това какво искаш, как е настроен това, което ползваш с бекенда. Добре, но не ми интересува, като построиш самото съобщение. Сега в момента ние също пишем имейли, аз пиша HTML имейли. Така. И ти после по някакъв отдолу добавяш друг контент, който е текст. Да. Но според мен е това, което изпращаме, не съм сигурен, но почти съм сигурен, че нещо такова автоматично се случва отдолу за хора, които нямат plain text услуга на телефона си или предпочитат да са, смисъл нямат HTML вариант на мейла или пък имат предпочитание да пишат plain text. Добре, обаче... Това е никакъв казък. Обаче браузъра или там каквото мобил клиент да, си, по някакъв начин разбира plain text и ти изобразява линковете, което значи, че имаш еконоти тагове там, в plain text. В смисъл, той си ги баксва и просто ти ги прочертава линковете. Ти само HTTP или търси HPS или търси Ampersand. Значи всеки клиент разрешва. Всички протоколи, които разпознае, примерно HTTP, WWW, ще ги прочертае. Но това е нещо, което той си прави и на което ти нямаш никакъв контрол. Единственият контрол, който имаш е да ги сложиш в скоби след това, в което в принцип очакваш да е линка в HTTP. Значи мога да пратиш HTML съдържание, което да кажеш, че е партията там е включен plain text и контент тайп е това plain text и да виж какво става с него клиента. Ще си приедеш ли? Да, но по тази логика би трябвало пак ти почетаеш какви линковете. Понеже за него това си е текст. Имаш HTML код пред тебе, който ще си кажеш от да пък смисъл. Ако си програмист, ще кажеш, аха, окей, това не си е свършил работата. Обаче ако си колежката, директно си е заминал. Приключва въпрос. Смисъл, какво ще се занимава да чете нещо, което е код. Аз това plain text варианта ще ползвам едно Windows Mail клиентива и там е бутон, където нали, ти пишеш имейла и има искаш ли HTML или не искаш, или искаш plain text. Като кликнеш plain text, ти всеки път има абсолютно всякакви линкове, абсолютно нищо не остава. И не знам, тогава нали, само тогава съм имал достъп от това, нещо супер много съм се дразнил примерно, като нали, ти го пращаш примерно HTML вариант, това че клиента или този, който ти отговаря, ти го връща plain text вариант. И ти всеки път след това, като му отговориш, защото по дефиниция си остава plain text вариант, пействаш някакви линковите, всичко изчезва и по-дясно, защото трябва да връщаш имейл, пък да го добраш, е някакво много странно. Почти съм сигурен, че знам какво си правил, в смисъл, според мен си слагал линк за съответна дума.
А е примерно да напишеш думата и след това линка да го сложиш в скоби. Да, да, точно така. Ти слагаш примерно някаква дума и даваш... Скоби и линк след нея. Не, не слагаш линк след нея, ти болваш и то ти го подчертава. Е, така няма ли стане? Ами така казвам, че е супер драско, мене че пък е супер грозно да сложиш, линка след думата. Затова казах много път, защото каквото сложиш, това ще ти се изпрати. Ако, ако в много път не можеш да го направиш, значи няма да се види за потребител. Да бе, ясно, но много път, кога ползва, бе? Ползва се бъде. Ползва се бъде, много път плюс плюс. Каквото решиш, въпросът е, че за да те ограничи тебе самия, за да не се изпуснеш, да сложиш някакъв лист или болт или каквото искаш, линк, искам да кажа. Затова препоръчах Notepad. Аз сега ще разбрах нещо. За кого го има въобще plain text варианта? Защото някои не го поддържат, някои го предпочитат и спамовете го. Аз не виждам как мога някой го предпочита. Защото ти имаш от съдържание. Защото е много по-бедно от мен. Не, знаеш, това може да го предпочита. Защото отвърва по-малко. Да, по-малко. То се обеда на кофти и такова. Получаваш plain text, само информацията, без картинки и украси и ще... Това може да, иначе няма никаква лойка според мен. Защото е много по-грозно, много по-малко информация ти имаш от същото количество, защото нямаш никога нямаш. Това, ако искаш... Пращаш и HTML, да, и пращаш plain text към страница. Те са като отделни партове в мултипарта. За мултипарта. И клиента вижда, о, имам два парта, аз повече харесвам plain text, че ще... Да, и другия ти го изфърга. В принцип по спецификация, ако последно си сложим HTML варианта, по дефолт ще се види HTML варианта. Но ако клиента има настройки да показва plain text, ще се види plain text. Ще кажа, че ако последният мейл е бил в HTML вариант, следващия парт. Значи представи си мейла като един HTML код. Въпреки че не е HTML, представи си го като HTML код. Последният ти div в бодито, ако е за... HTML, ще се види HTML. Ако е за plain text, ще се изплюе plain text. По спецификация. Но, доколкото съм забелязал, само Gmail поддържа тази специфика. Не ще кажеш, че имаш 3 парта. Първият ти е... Имаш и двата парта и вече... Не можеш и парта, да речем. Не, най-рано може да го сложиш. Имаш мулти парта, така че... Няма да му се харес най-рано. Хипотетично може имаш и 5. Да, мога и да го сложиш. Петро лиш екипа и накрая последните plain text. Какъв е смисъл да пратиш 4? Преди това. Тоест, много клиента не схваща, защото... Не, клиента, ако му е казано да използва по подразбиране, ще използва най-долното. Ако е конфигуриран някак иначе, примерно да търси plain text или да търси HTML, да търси, това ще си го намери нагоре. Но другите ще покажа него. Зато може да пиша да, да, ще да бъде. Да, но първо не е препоръчително. Нека да се ограничи от там, не е препоръчително. Аз спам, че съм препоръчително. Ай, сега ще говоря с едно, ще е спам филтър. Да, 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 предпочитат да има и plain text альтернатива на мейла, а не само на HTML. Не мисля, че ако пратиш само plain text, ще е съвсем окей, че нямаш HTML. Добре, аз не пратиш HTML варианта, plain text е нещо съвсем различно, това пречи ли на спам филтър? В смисъл, ти си имаш контент тайп, как казваш, то контент тайп. Това, което съм казвал, е HTML или текст. Ако си измислиш нещо друго, това вече не е по спецификация и няма да знае как. Не, че както съдържанието се разминава на HTML. Да, отрицателно точно получаваш. Ако се разминава текста и HTML. Държаве това да пратиш и това. Никога не е софтуер специално, си го приготвиш. И бираме HTML, благодаря. Това е много важно да не се чупи ни HTML тагове, атрибути и така нататък. Затова се минава през валидатор, през също така подреждане на кода. После ще има линк, който се интересува, но разгледа. Подреждаш ли се HTML кода, индентира ти се, може атрибутите в скоби, в кавички да ти се отделят, може без кавички да са, както искаш да го настройваш, но е важно да има почистване и валидация на HTML кода. Размера на съобщението е много важно, защото над 40 килобайта има шанс да ти бъде отхвърлено от много мейл доставчици. Само съобщение, представете си. 40 килобайта трябва да сложиш всичко, което искаш. Включително HTML, и изображения, и plain text. И останалото за attachment ли е останалото място? А, и за attachment ти влезе това въпрос. Не, прашаме 10 мегабайта. Да. Ако искаш, 25 мегабайта. Ако искаш,
Просто... Да, 25 кг. Човек си е настроил. Над 40 кг. Не човека, но е на мейл сервер. Над 40 кг. Това е по-скоро за болито, не за тачманите. Тачманите си е таред. А, според мен и тачманите ще бъде. Не, не съм сигурен. Писам, че ако го пратиш до Бълг и го пратиш до 100 души, може да... Да, може би е това. Ако си го пратиш до единично тачманите, може да... Аз приемам като пращам на някакви институции, техните всички са лимитирани на... Примерно не мога да приключиш две снимки. Две снимки въобще не ги приема. Да кажем, ако е някакво добро качество снимката, това колко ти е? 2-3 мегабайта. Да, нещо такова. Те всичките са лимитирани, да кажем, до 4-5. Имам чувство, че по дефолт на всички институции. И като така правиш 5 мегабайта, ти връща недоставен мейл. Да, тъй че. Не, може би изображенията влизат, може и да не влизат. Не знам, аз съобразявам моите изображения да са по 40 кг вкупно. Или поне по 50-60 или да не е повече. Е, как ще ти имаш толкова с малко? Това... Как ще събереш нещо толкова с малко? Еми, няма добро качество. Не знам дали имам снимка, но веднага мога да ви покажа след малко. Като свърши презентацията, как изглежда един мейл с доста снимки и не повече от 60 кг всъщност. Да, толкова има логика. Така, съдържанието прямо изображенията в мейла трябва да съществува на първо място и на второ място да е повече от изображението. Преди известно време имахме една колежка, която прати едно изображение като мейл и се оплака, че е махнато като спам от всички. Мен беше много интересно какво съдържа това мейл. В крайна сметка просто кликнах и то ме блокира цяло едно изображение, какво очакваш. Важно е да има alt атрибут за изображенията. Важно е широчината на меседжа, защото примерно на телефони, ако е прекалено широко, се появява скролинг и трябва да мръдаш наляво надясно, което изобщо не е окей. И е добре широчината да е не повече от 560 пиксела. Също така, важната информация е важно да е в началото на мейла, защото не всички клиенти зареждат цялото съдържание на мейла. Примерно показват и първите 5 реда. И ако човек е достатъчно заинтересован, чак тогава се изтегля, че без примерно по 3 има цялото съдържание на мейла. И се показва чак тогава. След това линковете трябва да сочат към уебсайтове с добра репутация. Ако са блеклиснати, това ви добавя отрицателна точка към мейла. И това напоследък, което ме дразни е, че сме на споделен хостинг и част от някакви хора правят някакви неща и стават блеклиснат целият домейн и в последствие страдаме ние. И тогава всички домейна, на който се намират всички изображения, ни е блеклиснат и просто реших да преместя на друг сервер нещата и вече нещата са окей, но когато съм на споделен хостинг не е много приятно. А какво да значи си вече в някаква? Има си данни, има си утулове за проверка. Има сайт в интернет, дето ти имаш, написваш си... Това и то ти казва в кои от блеклистите си. Ти ако не си те да вкарат. Също пита явно. Някакви серии да прави. Най-втория момент е доста стресиращ, защото си казваш край, но ти е замина домейна, защото все пак това е твой домейн, просто има много занимавки, докато си изчистиш репутацията. И в един момент просто Мишо ми помогна и се осъзнахме, че се разпределя хостинг. И заради това се появи всъщност проблем, защото имал някакви други проекти, правил някакви глупости. Shotgun Links е предпочитано да не се правят, защото това е тактика, използвана от спамери. Да се скрие реалния линк, на който ще идиш. Могат да пратят примерно на първо купи, какво ще идиш. Знаеш ли къде ходиш? И е предпочитано да ползваш линкове, които са към твоя собствения ти домейн, който даже може да праща да си прати от него съобщение. Линкове, които съдържат IP адрес, също не е предпочитано, не влияят добре на точките за спама. Това, което пита, не е хубаво да се използва JavaScript, ActiveX, плагини, CSS също, когато е в хеда на мейла, на мейла, работи качествено единствено inline CSS, т.е. този, който ти е в стайл атрибута на съответния пак. Също така много атрибути на HTML не работят, както трябва да не се поддържат от мейл приложенията. Да, забравяйте за най-зрите практики, просто правете един пак и стоите всички мейл. Също така е препоръчително да се следят софтуерите, защото всеки, който си прави софтуерите, иска да проследи колко са кликнали, колко са го видяли.
каква е, какъв процент са доставени качествени. Я че тук само ти кажа, един приятел, извинявам се, че прекъсвам, ползвам някаква услуга на HubSpot. Нещо с Sales, не знам какво. Ти ли го ползваш това, където слагат някакъв мини имидж? Да. Към, да. Бас, и това става да чух, към, това не е забранено направо. Трактва ме да бъде го отворено. Това е мега... Какво? Слагаш някакъв малък имидж, бе. Това малък имидж с разсъждението, да. Ти следи фирма, ако нали, този дали отвори имейл, до кой го е форвардър, нали, до кой го препраща, до кой го праща, някакви е такива. И ти получаваш цялата информация, стане някакво следене. Да, нали? Плюс това, това е тушето му беше кава. Плюс това ти ако като го отвориш, то вижда откъде сваляш картинката. И ако не използваш Gmail или някакъв по-такъв добър сервис, примерно ако ползваш ABV преди и, и директно ти изкарва и локейшън от който си отвориш. Ние сме малко А, наше своя картинка и си дуска да се тегли тази картинка. Gmail в момента прави така, примерно, че ти като си получиш някакъв такъв имейл на своя Gmailски акаунт, Gmail го сваля вместо тебе и на тебе ти дава все едно Gmailски линк. Да. И ти ги подменя всъщност контента на имейла. И вече тази картинка, тя пак ще ти се изобрази, но не от оригиналния му локейшън, така че Марко да знае, аха, този ми го обаче в момента. Момент, да, но в момента, когато Google го е сейвнал на своя си ствар, ще го види. Да. Обаче не, няма да види, а то ще е най-вероятно, когато просто е пристигнал имейл. Но няма да види в момента, който ти си, си го отворил при тебе, защото ти го гледаш вече от гугълския. Добре, как разбират, като го форвърдне до някой, до кой го е препратил? Защото той, пак, ако, ако не е така маскиран имиджа, другия към когото ти си го форвърднал, когато си го изтегли с нашия на неговия браузър, неговия браузър вижда ли имидж таг, href, казва, добре, отивам на този href, допълнителна информация да взема оттам този имидж. Обаче това е някой линк, а това е външен линк, а не е истински линк. И съответно ти правиш, без да искаш, отваряйки имейла, за да видиш картинката, да реквестваш този имидж. Ама пак не би трябвало да разбереш от кой имейл адрес се отваря. Ама го разбират. Не знаеш. Ама го разбират. И как може, разбират? Би, може би са виждали друг път от този имейл адрес, че... Връзват го някак с... По-скоро виждаш IP-то, което е реквестът. Да, но ние сме малко по-безобидни и само следиме проекта на отворени. Това не е забранено, както ти че е дур. И те рекрутери не колко е забранено. Да, да. От тях се знаят, че ти е човек. А, днес намерих адреса на човек по имейл. Ама, човек, той правил един имейл. Следиш, кой е жена, дете от твоя имейл. Не ползвам него имейл. Нямам имейл, който го форвам. Ами, гляда имейл към мен. Идех по един пер, и ми не стане от... Или проверите статистика. Предпочитално е да се следят имейлите и логиките чрез видими изображения, а не чрез невидими. Това е изисква малко работа и затова ние поправим с невидими. Както каза ИСО, някакво изображение, един пиксел долу, което никой не го забелязва, защото е прозрачно. И когато го изтеглите, ние знаем, аха, това отворим на него, право на него, ще се свършим по-късно с него, да го питаме какво мисли. След това, това, което е доста важно, е да контакта с получателите да е положителен. Да ни им казвате, примерно, да използват друг мейл клиент, който разрешава HTML, защото те искат да виждат само клиент текст. Това си избор на потребителя и вие трябва да се съобразите с него. Нямате право да му казвате какво да правите. Добре, обаче тази презентация беше за технически хора, в смисъл като нас, а не за съдържание. Тъй че да минем малко към бекенда. Всъщност това принцип трябва да се, да се извършва от външна услуга. Когато поема абсолютно цялото асемблиране на съобщение, както казах, представете си като един HTML, въпреки че той не е HTML, ще видите по-късно как изглежда, но структурата е наподобява нещо такова. Това, което искам да кажа, че тези хора, примерно в MailChimp и най-рядно това ще използваме в бъдеще, те си получили кои са най-добрите практики, как да направят съобщението така, че да не бъде махнато като спам. Всичко, което ми разказвам сега, те го знаят дори много повече от това. И те се занимават с това, те са професионалисти, докато на мен ми се наложи да стана такъв, защото просто ползваме нашата си услуга, не ползваме външна. Имахме много проблеми с спама и просто подяли си трябваше да видят какво се случва тук. Тук вече той си определя plain текста, който
му слагат, защото има една формичка, както каза Стоян, слагаш там плейнтекста и той си поема там двата нещата, слагаш HTML, също така. Също така има контент трансфер и енкодинг. Това е енкодинг и за HTML-а, и за плейнтекста. И това е нашата, които се енкодват символите вътре в HTML и в плейнтекста. Доколкото съм чел B64 не е препоръчително. Препоръчително е, например, на Kyoto Printable. Доколкото съм видял в Gmail и тези, които са нашите тринингски мейли, се използва B64 за плейнтекст. Kyoto Printable за HTML или беше обратно. Не съм сигурен, но 50-50 бяха, затова и аз ги направихме така. Все пак Gmail, реших да се доверя. Другото, което е мултипарт името, за което говорих, нещата, които може да съдържа в един имейл. И всъщност това HTML-а и плейнтекста се наричат Alternative Views, защото алтернативно. Едното от двете са, можеш да видиш, но и двете са достъпни за теб, в зависимост кое искаш. И Default View-то, всъщност, както казах, по спецификация е това, което е последният таг. Последното нещо съдържащо се в меседжа. Но не се спазва нито ABB, нито Yahoo, нито Microsoft, единствено Google го поддържат, доколкото съм забелязал. Също така е важно да има листа на subscribe header, което показва, ако човека приема кликне на subscribe, че от тази група, приема от Dreamix Team, той ще бъде дописан вече и повече няма да получава мейли. Ние нямаме такова нещо, защото най-малко се изисква бекенд имплементация, старата система ще се свърля, евентуално за новата върша да мога да направят. Може да го направим. Да, аз съм част, но все още нямам време да пиша Java, което е много трудно. Кое искам да кажа още, листа на subscribe. В Gmail съм забелязал, че го имаме ние това, както казах за Dreamix Team. Аз по-късно ще кажа на някакъв имейл, как е нещо долу. Това, което казвам, че е HTML, но изобщо нещо. Не използвайте Discord Strip Recipients, както казах по-рано, и не добавяйте ненеобходими хедъри в съобщението, защото това също са някакви хедъри. Тие HTML tagове, които наричам, са хедъри всъщност в съобщението. И ако има някакви излишни или не по спецификация, просто мейл клиента няма да му хареса, ще ви кажа чао. След това, Sender Mail Server. Когато всичко това се пакетира от бекенда и се изпрати, той се получава от линия сервер, който трябва да е правилно конфигуриран на първо място. Защото това е, може би, един доста голям проблем, конфигурацията. Поне при нас също имаше малко проблеми. Какво е важно? SPF Record, обаче за тях ще говори след мъничко. Protection for Mobiles, което също се осъществява от тях. Това, което е доста важно, е Message ID Header. Той се добавя на всяко едно съобщение от Sender Mail Server. Този header трябва да бъде уникален и за всяко едно съобщение, изпратено някакво, в принцип така трябва да е, и да няма две различни съобщения, които имат еднакъв Message ID. Той е парамейл. Парамейл е... Точно така. И чрез него това съобщение се свързва точно конкретно с вашата система и вашия мейл сервер. А ти как му осигуряваш уникално име? То се грижи. В случая ползваме Microsoft-ска Windows сервер 2012, нещо повече. И IIS, което е Internet Information Services. И всъщност това отговаря за цялата редирекция на домени, към коя папка ще бъде, че мейл сървъра се грижи от определени папки също да ги извлече и поставя и така нататък. Добре, това е за мейл сървъра. От тук нататък сме свършили само половината от нещата, защото просто сме изпратили съобщение. Там нататък не знаем нито ще са получили, нито кой отговаря за него, нито нищо. И това, което следва, е доста забавно. Едно от нещата, които е най-интересно, са такива редове, до които е малко трудно да се доверете, защото трябва да бъркате в логове или да използвате някакъв външен тул. И това всъщност е нещо, което е изплюто от Spam Assassin. Това е нещо, което
изобщо не знаеш, че съществува, но е доста sophisticated tool, което определя вашето общение. Спам ли е, хам ли е, хам си има предвид истински мейл, който искаш да получиш и е важен за теб. Какво прави той? Прави тестове на всички хедри в съобщението. Прави тест на съдържанието на мейла, прави тест на събчета, прави тест на получател, изпращател. Това също са хедри, част от хедрите. Също така за whitelist и blacklist, дали изпращача е в blacklist, дали линковете от съобщението са в blacklist. И в зависимост от това, примерно ви дава отрицателни положителни точки. Една от най-големите гадости е Base, защото с него общо взето не можеш да се говориш, защото не знаеш какво проверява. Това, което всъщност извършва, то е анализ на съдържанието и зависимост от това ти дава някаква стойност. Примерно, ваше съобщение има шанс съдържанието му да е 80% спам. В смисъл 80% има шанс, това съобщение, което сте получили, да е спам. И това ви дава пак някакви отрицателни точки. А това само се случва на сървър. На получателя. А вече получателя си определя какъв му е трешвал да. Да. В смисъл какъв му е прага, нали? Ако е примерно 80% спад, да. Той не може да ти изобрази 20% от това. Да, но това е частица от всичко. Това е частица от всичко. Всяко едно нещо от всички тук изредените дава точки. Това да даде 100% спам, в никакъв случай не означава, че съобщението ще бъде махнато като спам. То просто дава някакви, примерно, 3 точки, но ти можеш да си настроиш, както ти казах. Мога да настроиш да ти дава 20 точки и тогава бейса за тебе, кажеш, аз разчитам на бейс, 20 точки като ми даде и директно заминава в спам. Но не е правилно и затова има различни видове тестове. А само това спама сасен на някаква библиотека. Добре, ама всеки я ползва не е или не е. Само специфичен клиент има клиент. Не, уникално. Уникално е, използва една база данни за примерно някакви думички, които тества и така нататък. Ма как кажеш уникално, значи само за един клиент се ползва. Казвам, уникална може да се ползва от всички, ползва се от всички. Има уникална база за всеки потребител. Тоест, знае, този потребител ми е махнал тези 200 съобщения като спам. Аз знам, че той такива съобщения като получи или подобни, трябва да му ги сложа в спам и да не го занимава. Да, но и препълно Google и АБВ, да ползва спама с аз. Да, почти сигурност много гарантира. В смисъл, не, Google най-вероятно ще ползваш някакви тях на комитет. Това е бордо Windows 3 стандарт. На сървър на сървър на АБВ. Да, да, и ми преди се върна да на Google и на някакви други всички на някакво ползват спам. За Google между другото съм няма. Те от него се правят in-house нещо. Ама всичко е са Linux базирани такива мейл сервери, даже и до Windows базираните си. А, бе, със сигурност. Но проблема на АБВ е приятно, че е българско и съобщението на български, но това вече не знам, че има по-късно. Gmail не е българско и пак ще съобщение на български язик. Да, така че колко съобщения си получил в Gmail, които са махнати като спам и то махнати правилно. Не знам, че гледам в Gmail. Това ти е греш. Съгласен съм малко късно вече, аз съм така ми не взем фарма вече. Google най-вероятно ползва някакъв deep learning, изкуствен интелект, където отива първо някой ни обяснява така в един спокоен разговор с някой спам. И то нещо такова се случва всъщност с този бейс. А, бейс е... Всеки това е бейс от класификата. Да, бейс от класификата. Обаче той класифицира на база съобщения, които ти си маркнал преди като спам. А кой не праща тия спамове, защото... Не, имам преди, кой продължава да праща толкова тъп спам, който не стига до тебе? Сега ще кажа, ще си видя спам. То е ясно, че това не аз стигна до хората, защото аз 0% спам. Прочитам много време, влизам да си го прочета спам папката. Кой го праща? Защо го праща? Защо пращат спам хората? Такъв вид спам, който няма да стигне до мен, който автоматично... Такива, които няма знанията, които аз имам, например. И това за 100% примерно. Защото стоят от някакви от имплементации на спам. Те си ги оставят работа до 10 години. Примерно, нашата система е на повече от 10 години. И работи от това нещо така 10 години до момента, в което аз реших да го пипна. Много такива кражби се правят с такива спам мейли.
Ама той е със умен спалм. Да, но той да го прати на 10 000 човека, ако едно да може да мине до някакво да стигне. Може да форвардна и мейла ти на този спам, да е разумни. Ако искате този спам да се прочета от 10 човека, пишете на Мартин Патри 2. Това ще е тъжно. Ти ще изкараш някой ли? Ама... Еме, друго, има професионални спамери такива. Ти нали казвам тия човека с комънки беше? Мерчи. Това си е сервис. То си е сервис, обаче то се очаква, че хората не пращат спам, но не си пращат на следър, което всъщност и ние правим. Аз ще наричам всичко това спам. И е спам и не е спам, защото хората със сигурност не са ми имам сабскрайб и не са ми блаклистед. Но имам bounce back, защото не са събрани както трябва и са класифицирани, но това е наш проблем. Сега си видях спам бокса, само нюслетери. Само ти се събскрайбнал към тях. Нищо не съм правил, не знам с къде. Да, аз мисля точно това, което казвам, защото дефолт. Ти ако не махнеш от метката или ако не се ти предоставиш да махнеш от метка, няма как да го направиш там. Да. Точно така имаш репутация. Имаш репутация на домейна и ако си пращал в миналото спам, изпреш и почнеш да пращаш нормални имейли, как в момента нещо какво се случи с нас, репутацията ще почне да се издига. А също така, ако до сега си пращал нормални имейли в един момент, почнеш да спамиш хората, репутацията съответно слиза. И колкото по-ниска ти е репутацията, толкова повече отрицателни точки се получи съответно. И това ще допринесе до общия за общата сума. Нещо друго. Това са бази данни, които съдържат информация за хора, които са спамери. За съдържания на мейли, които се класифицират като спамери на мейли, продаващи VR, съдържащи се такива неща от тях. Това второто как ще е позор? Pfizer може. Според мен, да. Също така има DNS блок листи, които са точно за линкове. За линкове в меседжа, за вашия домен, който пращате мейл, за името на SMTP сервера, през който го пращате, за всичко. В смисъл, за всичко от хедерите са тези. Също така има значение и чак търпесета и лукава, който ползваш, но ние сме английски, в смисъл UTF-8, всичко е окей. Това, което е много важно, трябва да защитиш мейла на вашата компания. Това как го правиш чрез DNS записи. Също така трябва да поддържаш сейф и трябва да имаш информация на твой уебсайт. Може да ме намерите на този адрес, на този имейл, на този телефон, свържете с мен. И има хора, които следят. Примерно тези хора се подозират, че са спам. Влизат във вашия уебсайт и търсят. Не намерят ли тайм такава информация, чрез която да се свържа с вас, ами малко сте заминали. И когато се свържа с вас, вече се окаже наистина нещата, си окей, вие си пращате хора, които искат да получат този мейл, не възакажат. Но е доста важно да имате информация на сайта си. Също така е важно да имате активни следени. Abuse, кромба, Postmaster. Abuse, кромба, вашия домейн и Postmaster, кромба, вашия домейн. И трябва да са регистрирани с abuse.net и да следите там. Защото може някой да ви репортне като спам и вие да кажете, окей, повече на това няма да пращам, не ми е кликнал на subscribe, например. Докато ако нямате такова нещо, шанса да бъдете блеклистници се покажа. А примерно, аз ако от моят Gmail си марк на нещо като спам, ще получи ли изпращача или съобщение? Не. Не. Но ако достатъчно хора го маркнат като спам, има шанс да разбере. Да, освен така има че. Google, примерно, има някакъв engine. Що си е в твой инбокс, ти просто умеш на това какво. Да, и това си лично твой настройки. Това, че ти си маркнал това съобщение като спам. Това съобщение за тебе не е полезно. Няма да се отрази примерно на Илян, за който примерно танците са много важни, а той издължително трябва да получава тази съобщение. Получи съобщение за танци, закон на чат. Важните DNS записи са rcname, txt, mx, rrecordnet, DNS са за адресите, IP-тата, които стоят зад нашия домен. Примерно някакъв текст към кой IP сочи. Cname е някакъв текст към кой друг текст може да се пренасочи, който вече сочи към някакъв адрес. Може да кажеш, че dev.dreamix.com сочи към dreamix.com, което стои на едно IP всичкото.
това. Вече то като на самия сервер си знае, че ако идва от дев човека, ще го прати в тази пак. Обаче ако си идва на нормалния адрес, ще си го прати към друг. Тексти, записите... Не знам за какво се ползват, но сигурно се ползват за SPF. NKX записите, както казах по-рано, се използват за това, кое вече е доставчик. Защото когато някой се опитва да прати мейл, той намира NKX записа, казва си, аха, това трябва да го търсят в Microsoft. Съвръзва се с тях, казвам, в този mailbox искам да бъде изпратено това съобщение, а там нататък те поемат нещата. Това е Microsoft. След това, SPF е много важно. Това е Sender Policy Framework. Чрез него осигуряваме тази защита на нашия домейн. Казваме, разрешено ви е от тези IP-та, тези IP-та, този домейн и неговите съдомейни да бъдат получавани мейл адреси. И това са мейл адреси и това са мейл съобщения от нашата компания. Всички останали не са от нашата и може съвсем спокойно да ги класифицирате като спам. И мейл услугите, мейл доставчиците като Microsoft проверяват съобщението, което получаваме, този домейн, съдържа ли се в този SPF рекър? Ако се съдържа, добре, хубаво, може и да не е спам. Обаче ако не се съдържа, почти се замина. Даже почти се сигурност. Това е само малко уточнение. Това е защото SMTP протокол, по който се разменят мейлите, е малко глупаво направен и реално можеш да напишеш, че си който си искаш. Тоест, като пращаш мейл, може да напишеш, аз съм Бил Гейтс от Microsoft.com. И той, който го получиш, ще види това на Бил Гейтс от Microsoft.com. И за да се ограничи това, се слагаше и такъв рекорд, от Microsoft си слага такъв рекорд и казват, ето Microsoft.com могат да излизат само от нашия сервер. Никой друг, който праща и твърди, че Microsoft.com не е наистина. И затова аз спам сега с ние контакта видят в този мисът. Добре, да, аз съм виждал на големи компании, където минават. Мисъл на много света на ABB. Сигурно с ABB минава, Yahoo минава, SPS не е 100% гаранция. Мисъл на голяма компания на Blizzard съм получавал, постоянно се получават спами мейли, които нали, да карат да цъкнеш някъде, минават, но не отидат на спам. Хедър-тестовете някъде SPF-а и както виждаш това е едно от всичко. Ако SPF-а каже не, а другото каже да, мейл ще си мине. В смисъл, това е просто част от отрицателните точки за SPF-а. Другото, което е по-силно от SPF, но по-рядко използвано, защото най-малкото е по-трудно за имплементиране, е DKIM, което е Deprecated Domain Key, но е същото. И това всъщност, за което отговарям, това е криптиране, по-скоро изкарване на хеш от съдържанието на мейла, който в последствие се проверява. В смисъл, не знам дали е точно така, но може да това се случва. Само Марто ти казвам, че 5 минути максимум. Добре. Ще говорим в такъв случай, което проверява дали това, което се получи, ще отговаря на същия хеш. Тоест това, което е изпратено и това, което е получено. Това също са домейни на записи и самия ключ, чрез който се проверява дали съдържанието е същото, се намира там, в домейни записи. DMARC се базира на SPF и DGIM и то ви дава агрегирани резултати, какви част или ги изпраща на мейл. Примерно този месец съм получил какви съобщения, тия са спам, тия не са спам. Също чрез DMARC казваме, ако мейл не е паснал валидацията на SPF и на DGIM, това съобщение да не се получава, да се слага в спам или да се слага в хан или да не се прави нищо. Sender ID Policy-то идва от Microsoft, мисля, и другото му име е Preported Responsible Address. Малко ще го обясня малко подробно. Трябва да имаме валиден Reverse DNS за SMTP сервера. Също така, от който се изпраща мейл. Това е спецификацията, за която исках да кажа тук за Preported Responsible Address. И всъщност сендъра е ето това. Това е част от хедерите на един мейл. Това е фрома, който пишете, from Martin, примерно. Сендъра е последния мейлбокс, през който е минал съобщение. Т.е. Мартин, ако прати до Dreaming Steam, то отива тук и вече това ви праща на вас всички. И през тук е минал последно. А Return Path е мейла, на който ще бъдат изпратени всички съобщения, които не е достигнат получателя си. Т.е. тези bounce back, за които говорихме по-рано. SPF проверява, както казах, домейна. Проверява както фронт, както from, така sender ID, да, така и ID-то, да, всъщност тези две проверяваме.
основният бенефит е за хората, които са в return path, защото аз мога примерно да тези двете да си ги оставя така, return path да сложа тебе и всички balance back да иде при теб. И ще бъде неприятно. Това е един пример на SPF записи. Какво се казва тук? Зад тези адреси всички мейли са разрешени. Всички MX рекърди от тук могат да получават адреси, но са наши. В смисъл, Microsoft, ако ви изпрати мейл с нашия домен, всичко е ОК. Okay, защото ние ползваме Microsoft за услуга. Това е на MailChimp, но все още не се използва. Така, това О накрая означава, че всички субдомейни, отговарящи на тези неща, са разрешени. Тилдата означава, че е soft fail, което означава, че това не ви гарантира на 100%, че мейла е спам. Ако е минус, е повално, дадаха ми 5 минути. Минуса, ако е минус, тогава вече е hard fail и мейла ви много сигурно ще попаде на спам, ако не е сред тези неща. Сендар ID е много по-обсъдец и се ползва от Microsoft. Той е много heavily based на SPF и в момента се превежда, т.е. ако имаш SPF, той ти се превежда и до Sendar ID, което изглежда е така, това отново е домен запис. И се проверява отново Envelope Sender, Sender and the PRA, което отговаря това и това. Домен key е, както казах, това с скриптирането, на дали това, което се изпрати, ще е същото, което се получи. И това е един дъгим ключ, дъгим домен запис. Нямам си никаква идея какво представлява, защото не съм го ползвал. Но това е идеята, да се криптира съдържанието и след това да се знае, че е същото, което е изпратено. Публикуват се в домен записите отново, както виждате, и мисля, че това е публики. Не съм сигурен. Така. След това DMARC, както казах, се базира на SPF и DKIM и определя какво ще се случи с вашето съобщение, ако е квалифицирано за спам. Ето тук отдолу. Полисито казва, че е нон. Нищо не прави с тези, които класифицираш като спам. С него не спам асасина, то ще реши какво да прави. Тук пише на кои мейли ще бъде изпратен този агрегиран контент за какво се е случило последния месец. Примерно колко са спам, колко не са спам. Също така, TextRep, за което казах, репутацията на вашия домейн. Whitelist-ове, това е добра практика, защото ще ви даде положителни точки. Ако сте whitelist-нати, примерно дават ви се две положителни точки, тогава имате някакви отрицателни, те ще се неутрализират. Blacklist не е хубава практика. Примери. Това е нещо, което попаднах вчера и ми стана много интересно, защото, както виждате, има какво предпочитам да получавам. Имам plain text. Това беше приятна изненада за мен. Другото, което имаше, е unsubscribe. Тоест, още от началото, което се регистрирам, аз знам, че няма да получавам мейли от тези хора и няма да притеснявам. Това са добрите практики. Това са примери за домейни записи. Както казах, аз записа сочи към някакво IP. Примерно dev at, тук става въпрос за домейна unlimited, ще сочи към това IP. Cname, както обясних, bo.nlimited.com ще сочи към този IP. Защото Cname всъщност това, което не казах, е едно синоним. MKX записа, както виждате, отива в Outlook.com, т.е. използваме за мейл доставчик Microsoft. TXT записа, ето един част от SPF записа, тук не се вижда, защото имам многоточия на края. А това 4 таблици са на този скрин? Да, точно 4 таблици са, но са много повече всъщност, това е част от тях. Просто. Това с домени записите за MKX сайта, домени. Добре. Това е което са хедърите, което ви казах, че прилича на HTML, а не HTML. Както виждате, доставено до получател, получена дата, получено чрез кой SMTP. Също така, return path, къде искам да ми се получат всички bounce backs. Т.е. всички bounce backs ще идат в изпращача. From. Няма че не, това е изпращача, сера беше. Received се казва, че през този SMTP сервер съм получил мейл. SPF-а казва PASS. Минала е валидацията и serap.tector.com. На serap.tector.com е разрешено това IP да му бъде изпрочитач на мейл. Резултатите са, че SPF-а е PASS.
и DMARC, който се базира на SPF и на DKIM, също е пас. Контент тайпа е Multipart Alternative и това показва, че съобщението, което следва, ще има и HTML и plain text. Message ID, което казва, че трябва да е уникално е тук и както виждате, то е някакви просто генерирани неща за съответния mail server, в който сме получили информация. Това е... Okay. Това е plain text, кодиран с Base64 encoding и както виждате, нищо не се разбира. Това е текст HTML варианта на мейла, който е с quoted printable и е малко по-четим. Quoted. Quoted, cool. Тулове, които използвам и препоръчвам са NKX Google за проверка на DNS записи, SPF check, той също е SPF запис, но тук ти изкарва информацията да е валиден SPF-а. Това за подреждане на HTML, за да ти е красив HTML, това за валидиране на HTML, за да ти е правилен. Чрез тези две услуги можеш да пробваш да разбереш какъв ти е спам асасин резултат от мейла. Тук можеш да намериш стари версии на браузъри, защото е много забавно, когато трябва да се бориш с компатибилити и с някакви глинчове. И тук има интересни неща. Кое беше най-трудното за мен? Необходимостта на знания, които нямам, защото се изисква знания за целият този процес, който описах, който беше доста дълъг. Извинявам, че толкова много се забавих, но просто информацията ще е много. Също така не знаех къде да започна. Просто Христо ми беше казал, че проблема е в съдържанието на мейлите, но не беше само там. И просто пуснах, говорих с Мишо, той ми пусна един спам асасин и каза ми имаш това. И аз може от пътната нататък вече да търся все повече и повече информация. Какви са резултатите? Много по-добри стойности за спам асасина. Повишена репутация за нашия вебсайт, както казах сега вече почват нещата да са много добре. По-ниски стойности за бейс, защото имам малко или много понятие какво не трябва и какво трябва да слагам в съдържанието на мила. И по-малко мили флагнати като спам. Дори имахме мейли, които са за password recovery и ходиха в спам, което не е желано. И победа. Ако някой има някакви въпроси, също така исках да ви кажа, че ако искате да се отървете от спам,